Здравейте, приятели! Изключително ми е приятно да ви представя нашите налични коли и особено, както съм казвал и в предишни клипове, нашия избор. Това е поредния доставен, закупен от нас, огледан, отремонтиран с абсолютно оригинални части Jeep Grand Cherokee. Тук става въпрос за Overland 2017 година, става въпрос за новата кутия 36 Pentastar мотора, Overland нивото на оборудване, което е предпоследното. Като ниво на екстри това е с Full Extreme, но е малко по-офроуд насочено от Суммита. Колата е в наличност на нашата база в град Пловдив, булевард Пещерско шосе 200. Ако искате такива автомобили, може да ни посетите, да дойдете да разгледате този конкретен или някой от друг автомобил от тази гама, които са в наличност. Имаме коли от 45 до 60 хиляди лева, като на някои от тях сме поставили газови уредби. Става въпрос за италианска газ с 3 години гаранция и всичко е така, както трябва. Взимате колата, стекнете с оправени мигачи и отивате и се я регистрирате. Какво по-хубаво от това да вземете още днес вашия нов семейен автомобил? Ако желаете такива автомобили, било в наличност и по поръчка, знаете къде ни намерите: usacars.bg.